Знаете ли как преминава една професионална инспекция за наличие на муха, влага и замърсен въздух? Ще ви покажем стъпка по стъпка как работим в EcoGuard. Инспекцията започва с визуален оглед на всички помещения. Тавани, стени, подове, ъгли и зони около прозорци и врати. С помощта на термокамера откриваме скрити течове, термични мостове и места с повишен риск от конденс. Измерваме влагата в стените, пода и тавана, особено в зони с видими петна, миризма или влажност. Обръщаме внимание на външни стени, ъгли и места около бани и кухни. Анализираме въздуха за наличие на фини прахови частици, спори от мухъл и други замърсители. При нужда взимаме проби за лабораторен анализ, за да установим точно какви видове плесен или гъбички са на лице. След огледа подготвяме подробен доклад с всички установени проблеми и даваме персонализирани препоръки за отстраняването им. Нашата цел – да върнем здравословната и безопасна среда във вашия дом. EcoGuard – откриваме проблема преди да стане рисков. Резервирайте оглед още днес.